Във Варна нов високотехнологичен робот ще помага на деца с двигателни проблеми да проходят. Този единствен по рода си апарат е дарен на дома за медико-социални грижи в квартал Виница. С помощта на специалистите там и на модерния робот, мечтата на един баща да види първите самостоятелни стъпки на детето си скоро може да се сбъдне. Алекс се ражда преждевременно с екстремно ниско тегло. Няколко месеца по-късно лекарите му поставят и диагнозата детска церебрална парализа. Сега семейството води битка за всяка негова стъпка. В дома в Виница намерихме подкрепа. Специалистите страшно много му помогнаха. Страхотни условия. Алекс вече е на 8 години, ходи на училище и мечтае някой ден да стане математик. Но дните му не са като на неговите връстници. Те преминават в упражнения и рехабилитации. Благодарение на модерния апарат, момченцето има шанс скоро да направи първите си стъпки сам. Вече всичко зависи от него. Какви сили ще полага за това. А новата апаратура е чудесна, защото ще помага на много деца. Цели ми прохождане, трениране на походка. Имаме създаване на правилен модел на ходене, правилна позиция, укрепване позицията на тялото. От апарата могат да се възползват напълно безплатно деца от цялата страна с различни диагнози и нарушена моторика. Това са всички форми на ДЦП, с засягане на долни крайници. Имаме и деца след мозъчни инсулти, генетични, има доста нови синдроми. Един нов шанс за нашите специалисти да бъдат по-ефективни и при децата да се получат много по-добри и бързи резултати. Средствата за робота са събрани с помощта на дарители от цялата страна. Благодарност към семействата на Калинчето от Варна, която завинаги остана на 7 годинки. Тя не можа да се пребори с болестта. Остатъчна сума от кампанията по нейната дарителска сметка беше преведена. И другата голяма сума дойде от бебе Майя, която не можа да се пребори за ново сърчице. Благодарение на хората с добри сърца, Алекс и стотици други деца като него вече имат шанса да изживеят пълноценно своето детство.